Добре. Следващото нещо, с което ще се занимавам, ще бъдат масивите. Това при нас тук излиза да е точка 6 сега в момента. Така. Това са arrays. Arrays. Това са, аз вече ви казах, наредени структури от данни, наредена последователност от еднотипни елементи. Даже ще го напиша на български. Наредена последователност от еднотипни елементи. Обърнете внимание на факта, че те са еднотипни. Обърнете внимание на факта, че те са наредени. Сега ще видим какво означава това нещо. Аз тънеща, тук ви представих един масив. Сега ще трябва отново да ви го представям. И, например, integer, кръстил съм го myArray, ще го кръста това myIntArray, е равно на, и ето как става декларацията на един масив. Вие винаги трябва предварително да му заложите размера. Трябва да кажете колко да е дълъг този масив. И аз ще кажа така. Integer, ами ти си дълъг, да кажем, 5. Какъв ти е проблема, бе? Я да видя. Integer 5. Пред първи int няма скоби. Пред този int, да, точно така. Няма скоби, забравих да сложа скоби. Благодаря ви много, колега. Тук съм го направил, тук съм забрал да сложа скоби. Много, много ви благодаря. Integer 5. И сега, това означава, че този масив има 5 елемента, като отброяването на елемента започва от нулевия. Индекс 0. Ако трябва да зададете стойност, правите го последният начин. My integer array и му казвате 0 равен на, например, на 0. Хайде, нека да е равен на 0. На индекс 0 поставям 0. Добре. Ако искам да задам стойност направо на третия елемент, възможно е. Пак, my integer array, трети елемент и ще му задам стойност, например, 3. Искате ли да ги отпечатаме сега всичките елементи, да видим на какви стойности са равни? Да видим, ми е любопитно сега да видим. Коя беше дефолтната стойност на integer? 0. Ето къде би могла да се използва сега, нали? Подозираме. Нека да си го докажем, че сега всички елементи, на които не сме задали стойност, са 0. С изключение на елемент номер 3, който всъщност е четвъртият елемент, тъй като ние започваме отброяването от 0. Всички останали ще бъдат 0. Аз в момента ви показах как аксесваме всеки един от елементите със съответният индекс, за да му зададем стойност. Сега ще ви покажа как пък ще вземем номерата. Много просто, ще се завъртим в един цикъл. For, може и for each, разбира се, зависи кой искате. Ще започнем от 0, и до вече го имаме някъде горе. И ще кажем и по-малко от myArray. myArray. Length, обърнете внимание. Имам тук length. Ето пак ще го чукна. myArray length, което е едно property, дължината на масива, и ще кажа и плюс-плюс. След което ще се завърта в този for и ще отпечатвам елементите, като ще напиша следното нещо: System out print line. Тук ще кажа така. Айде да го направим така. My array. Ако искате с форматиран изход да го направим, print f и да му кажем така. myArray, даже ще му изкопирам тук именцето, myArray, и ще сложа и скобичките, да го направим ето така, да просто да поупражняваме малко тия неща. myArray, ще кажа процент, едно, долар, d, мисля, че беше за това, за целите числа, и ще му кажа, искам да отпечаташ тук процент, втори аргумент, долар трябва да поставя и отново D, и ще му подадем като аргументи I, и след това стойността на I, която ще бъде myArray,
MyInterRay. MyInterRay и тук ще поставим и. Да видим какво ще се получи цялата тази история. Точка и запетая. Значи опитвам се да отпечатам стойностите и тук ще слагам нов ред. Опитвам се да отпечатам стойностите на масива, за да ги видим на какво са равни. Стартираме го това нещо. Ако съм объркал някъде, ще поправим, няма проблеми. И вуаля, колеги, както виждате, всичките елементи на масива са 0, с изключение на 3. Ние зададахме на първия стойност, но тази стойност я зададахме да бъде 0. По този начин се записват стойности в масива и се четат стойности с масива, като се обръщате към индекс. Това е класика в жанра. Така, я да видя нещо друго, какво съм си заложил за вас, нали, в масивите, да ви спомена. И ще минем на следващата тема. Петицата. Да се върнем обратно сега и да разгледаме и да видим къде отиде петицата. Значи, когато декларирате и дефинирате един масив, много ви благодаря за въпроса, между другото. Въпросът беше къде отиде петицата. Сега ще ви кажа какво се случва. Значи, ние в момента тук декларираме масива и му задаваме размера. 5, числото, което е броя на елементите в масива. Ние сме казали следното нещо на нашия компилатор. Искам в паметта, ето това е паметта, нарича се heap, колеги. Heap. Това е област от паметта, която се нарича heap. Казали сме следното нещо. Сега ще ви ги обясня тия неща. А в стека, ето това нещо е в стека. Това е друга област от паметта, ето така малко по-малка ще я нарисувам, макар че те би трябвало да са равнопоставени, нали така? В стека съм създал една променлива, чието име е myIntArray. И myIntArray, тази променлива, сочи тук. Тук обаче, в стека, така ще пише отгоре stack, а тук ще пише heap, в стека се създава променливата myArray. Тя обаче не съдържа стойностите на масива. Тя съдържа едно нещо, което е адрес. Ще го напишем така. Адрес. И този адрес сочи позицията на първата клетка от паметта, която съдържа първата стойност на масива. 0. Това е клетката 0. След това втора, която е 1 и така нататък до 5. Значи клетките в хипа, които се отделят, са 5. И числото 5 в случая показва колко клетки да се заделят. Компилатора иска предварително да знае, да му кажете колко клетки от тип integer да задели в хипа за вашият масив. До тук следвате ли ме? С мен сте, нали? Значи, ето защо масива се нарича референтен тип. Защото в стека се пази променлива, но тази променлива не съдържа стойностите на масива. Тя съдържа адрес. А този адрес от своя страна вече сочи към хипа, в който се намират реалните стойности, които отговарят на индексите. Теодора, това отговори ли на въпроса ви? Така че числото 5 всъщност не беше използвано, за да се заложи като стойност някъде в индексите на масива, беше използвано от компилатора, за да създаде хипа. Разбирате ли? С този израз аз съм заповядал на моя компилатор да направи ето тази схема. Да ми създаде една променлива, която се нарича myIntArray. Вътре в нея да запише адреса на първата клетка от паметта, откъдето започва моя масив и моя масив е от 5 елемента. Разбрахте ли? Това е оператор. Както виждате, ето го, неговото място. Когато говорихме за операторите, аз ви казах, че има някои оператори, които сега в момента не мога да ви разкрия. Един от които беше точка, но ние точка му видяхме смисъла, нали? Пишем system.out. Нали? Оператор за обращение към namespace или обращение към клас или обращение евентуално към метод. Един от операторите, който ви казах, че не мога сега да ви разкрия, беше оператора new. Ето го неговото място. С new създавате нещо в хипа. Отговори ли на въпроса ви? Така че 5 няма място в масива. Добре. Сега да видим по-нататък, какво съм си заложил. Int my array, вижте аз
макар да се пра на нивирен, нали? Както виждате, приказката е разказан по един и същи начин. Имате различни начини, по които може да зададете стойностите на масива. Аз това нещо ви го показах ето тук горе. Ако не желаете да задавате размерността на масива по този начин, а директно искате да въведете стойностите на масива, примерно предварително ги знаете, то бихте могли ето по този начин да зададете стойности. Следвате ли ме? Ако new integer някаква цифра, просто да напишем тия кадровите скоби и да изборим стойностите. Точно така. Ако знаете предварително стойностите, както е в тази ситуация, можете вместо да пишете new integer 5, просто да напишете кадровите скоби и да заложите стойностите. За компилатора вече е ясно, че ще има 5 елемента вътре и даже ще знае кои са елементите. Ако евентуално не знаете какви са елементи, ще ги четете от входа, например ще ги вкарва клиента по някаква причина, то тогава сте длъжни най-малкото поне да му кажете какъв е размера на този масив. И едва тогава може да заложите стойностите. Колко броя стойности може да бъдат въведени? Тук веднага възниква едно огромно неудобство. Откъде да знам по дяволите колко стойност ще ми трябва, нали така? Ще ви кажа сега с дейта структурите, по-нататък ще ви разкрия как се избягва този проблем, нали? Но основната структура е масив. Всички останали дейта структури, не всички останали, но останалите дейта структури почиват на масивите. Правят разни хитри магии с помощта на масиви. Така. Сега, тук какво съм направил? String days of week, не знам си какво. Тук съм взел някакъв пример, в който ви казвам, че масивите могат да бъдат и от тип string, могат да бъдат от string double, могат да бъдат от всички типове, за които се сещате и не се сещате. Нали? Всички се сещате, вие се сещате за тия типове, аз мога да ги изброя, нали, кои са. Тия, които учихме. Значи масива можете да му заложите да бъде от всякакъв тип. Значи може да бъде и string. Ей така, слагам string и ще пиша students, нещо по-интересно. И сега мога директно да ви заложа имената, нали? А мога да кажа колко човек са тук. Ей сега е момента да ви направя списък, нали? И да ви пиша само щетици на тия деца тук, които ги няма да им пишем двойки. Сега е момент. Чудесно, нали? Колега, как се казвате ви? Илия. Аз вчера ви писах, но забравям, извинете. Илия, вие бяхте Йордан. Живко. Извинявайте. Просто извинявам се. Колега вие? Атанас. Ето и Атанас сега ще запишем. Ще го пише Наско, нали наш брат? Теодора. Наско. Теодора. Теодора и така нататък. Вие се сещате вече, нали? Могат да изберат тук всичките. Еми, това е пример за масив с имена. Нали, може да си да правите масив с характери. Сега искам да ви обадя една подробност. Във всъщност, стринга какво представлява? Ако си замислите, стринга във всъщност е масив от характери. Масив от отделни характери. Това е стринга. Затова, макар че е примитивен, той е референтен тип. Защото всъщност той реферира. Нали? Students е една променлива, която е в стека. Ето отново ще нарисувам двете области от паметта. Stack и heap. Heap е динамична част от паметта. Тя се заделя при необходимост. Не е задължително да съществува във вашия код. Така. И сега. Аз съм си създал една променлива тук, която съм нарекал Students. И вътре в нея е написан някакъв адрес, който сочи към първата клетка от паметта, която от своя страна е какво? Тя е character и съдържа първата буквичка Илия. Е така. В Students. Боже. Говорих за стрингове. Имах в предвид, че Илия, да кажем. Ще започна наново, защото ви обърках. Аз не се обърках, но вас обърках. Значи, ще погледна някъде стринг. И с него ще започна отново. Ай, намери го, бе. Стрингове. Така. Дай следващия. Следващия. Дай следващия. Да кажем, Стоян. Айде, ето го стринга. Нали така? Ето го стринга. Сега говорихме за масив. Сега се връщам ретроспективно назад да ви обада някаква подробност.
Тази подробност е факта, че string всъщност е един масив от character. Затова става. И сега стека и хипа. Стак и хип. И променливата myString е в стека. Казва се myString. И съдържа адрес някъде в паметта. Ай, така, FFF ще го кръста, например, на 16-ичен вид. Който сочи към първата буква от моето име в този случай, която е буквичката S. Нали? Тя е записана в някакъв двойчен код. Нали? Нейното съответствие е 83. Следва буквичката малко T и така нататък. Та значи името ми е един масив от характери. Колежки, вие как се казвахте? Таня. Таня. Вас не съм ви питал. Сигурно как се казва. Таня. Разбрахте ли? Окей, okay, всички разбраха ли? Добре, това е. Връщаме се обратно на масивите. Това е просто да ви покажа за какво става дума. Та string, колеги, е също референтен тип. Това се нарича референтен тип. Той не съдържа стойността, а реферира към хипа, в който се пази истинската стойност. Обектите, за които след малко ще говорим, също са от референтен тип. Те всички са от референтен тип. Така, myArray index равно на 100, така array length, example, многомерни масиви. До тук приключихме с масивите, нали така? Едномерните масиви. Колеги, а какво ако имате... едномерния масив как може да се представи? Ами може да си го представите и така, като една последователност от записи. Нали? Или пък в тая форма е по-подходящо, може би аз след така си ги представям. Е, тук е една стойност, тук още една стойност и така нататък. А какво ако имате да представите някаква таблица? Е, така, която има редове и колони. Тогава може да използвате така наречените двумерни, тримерни, четиримерни, n-мерни масиви. Значи тук има многомерни масиви. Можете да правите многомерни масиви. Значи многомерния масив, той е близо до акъла, как се представя. Ето как можете да го направите. Two-dimensional array. Това е с две дименсии. Той е масив, а с две дименсии. Двумерен масив. Ето и тримерен масив. Значи тук multi-dimensional ще пише масивите, след което ще приключим. Това е 6.1. 6.1. Single dimension. И тук multiple или multi-dimension. Multi-dimension. Не знам как се пише точно това. Сега ще проверя всичко в Google, защото това ме дразни, като не мога да го... Така... dimension. Така, значи ще го напишем по този начин. Dimension, multi-dimension. Даже и за multi не съм сигурен, да не се пише само така. Или е с... Multi... Боже, как ги пише тя работи. Стига ли, боже. Той е пък от опити да ми помага, чак за да ми пречи. Multi. Трябва да го зумна, за да го видя. Multi. Тега, ще го оставя така, няма значение. Значи, 3-dimensional и разни други такива измерения. Колкото искате, мерен масив можете да си направите. Обърнете внимание, само че те са симетрични. В смисъл, това са все някакви кубове, правоъгълници, такива. Докато в други езици за програмиране имате и разни jagged масиви, в които може, например, редовете да не са еднакво дълги. Колоните да не са еднакво дълги, зависи как ги възприемате нещата. Сега ще вземем тук един пример на някакъв масив. Ето една матрица, за да заложим направо стойностите. И ще приключим с това. Multidimensional. Ами на първи ред имам 1, 2, 3, на втори ред имам 5, 6, 7, 8 и така нататък. Сега, интересното тук е как се обхождат тия масиви. Нали? То това е забавното. Сега видяхме, че имаме едно property тук на single dimensional, който се нарича length. Ами можем ли да го използваме това нещо? И сега, за да ги обиколим тия масиви, ще ни трябват
Тук ще използваме тези си знания за вложените цикли. Значи с вложени цикли евентуално бихме могли да ги, да ги обикаляме. Два реда и четири колони. Това нещо. Взял съм го от някъде този екзампъл. Тук по същия начин двумерен масив. Дължина на многомерни масиви. За това става дума. Значи, вижте, колеги, сега тук можем да направим някакъв екзампъл. Printline. Тук съм направил някаква матрица и ще се завърта в този двумерен масив. Ще ми позволите да копи и пейсна. За да не си играя, да го пиша това нещо. Система от Printline. Типа къде си, бе? Не съм го довършил това някъде. От някъде съм го взел. Int row равна 0, row по-малко от matrix. Ето тази матрица. Matrix length. Row плюс плюс. И сега почвам по колоните да се върта. И като застана на първи ред, трябва да обиколя всичките колони. И обърнете внимание как се взима дължината на колоната. Значи, matrix 0, length, колоната, system output. И после тук трябва просто да затворя system output. Айде, стига, де боже. Това ме умори направо, да ви кажа, тая мишка. Направо ме умори, не знам защо така. Имам една друга, която е Logitech. И ето. И тук пак нещо не се получиха нещата както трябва. Аз имам чувство, че се боря с това ID. Може би защото не го познавам по-добре. И това е причината. Но както и да е. Интересно е да излизам извън комфорт зоната си и да ги печатам нещата. Да ги пробвам нещата. Ами значи сега ще отпечатам стойностите на много multi-dimensional array, на този multi-dimensional array. Ако искате даже ето тук можем да си добавим някои неща, така че да си отпечатваме кой ред и коя колона е. Виждате ли го добре? Можем ли да си обясним какво правим сега? Дефинирали сме един масив. Казваме тук скоба и тук скоби, квадратни скоби, matrix. И сега. 1, 2, 3 и 4 са в първа колона. Значи, какво имаме? Един масив. Сега, как ще го представим? Нали? То това е интересното. Ами, ето ги редовете. Той е само с два реда. Ето така. И колоните са му 1, 2, 3 и 4. Значи, тук има числото 1, числото 2, числото 3 и числото 4. А на втори ред имаме 5, 6, 7 и 8. Окей ли сме сега? Разбрахте ли? И сега въртим се, взимаме първи ред. Взимаме първи ред и после се завъртаме по колоните. Заставаме на първата колона и казваме matrix 0 length. Вижте как се взимат, нали, дължините. Колона плюс плюс. Сега, във всеки език за програмиране, как се взима колоната или дължината на следващата дименсия, става по различен начин. В Java става по този начин. Пишете му 0. За следваща дименсия, какво ще направим? Matrix 1.length. Или ще видим там. И тук минаваме по колоните. Това е цялата работа. Ако искате, даже можем, ето тук, да си го направим по някакъв по-разбираем за нас начин, защото сега ще ни отпечатаме 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Искате ли да вкарам някакви неща, които да ни подсказват къде се намираме, нали? На коя колона се намираме? Можем да го направим последният начин. Matrix, понеже ще възползвам от факта, че тук съм с това. Съм с форматиран изход, за да поставя тук row, колоната, и редовете, нали така? Сега ще направя следното нещо. Виждате го, нали? Ще кажа процент. И тук ще отпечатаме реда, нали така? Той ще бъде какъв тип? Ми той е цял тип, затова D. Отново, процент. Втори аргумент. Слагам му долар. Този втори аргумент е от какъв тип? Ми пак е D. И тук за този остана да бъде процент. Трети аргумент. И пак е D. Сега това ще ми остане трети аргумент. На първо място ще отпечатам реда. След това ще му отпечатам колоната. И накрая стойността. Така, по-ясно ли ще стане? Сега като се отпечата, ще видим на кой ред, коя колона, коя стойност. А съответствието е следното. Първи е този аргумент.
Той ще бъде съпоставен на позиция номер 1 на този placeholder. Втори е този и трети е matrix role, съдържанието. Ние дайте да се пробваме, да видим дали ще се получи нещата. Добрия аргумент имаме в скобите процент. В смисъл долар вместо процент. О, да, извинявайте, видяхте ли, щеше да гръмне най-вероятно. И много, много ви благодаря. Много, вие сте моите ръце, уми. И ми помагате много, за което много ви благодаря, нали? Не сте някаква бездушна маса тук на среща. Да, кажете. Въпросът е, примерно, може ли в една матрица да вкараме мултидименшнала, да вкараме различни типови данни? Не. Не, това е основното условие за един масив, че е от еднотипни елементи. Колегата попита дали може в една матрица да вкараме различни типове данни. Отговорът е не, абсолютно не. Трябва да бъдат еднакви, абсолютно еднакви. Значи сега са само интеджери. Ако са стрингове, ще е масив само от стрингове. Разбрахте ли? Това е. Така, ми дайте сега да го отпечатаме това нещо и да видим как работи. Тук 12, нали казахме, че съм 12 годишен. Това трябва все пак някъде там да си го коментирам. И сега ще го направя така, че да излезе на нови редове. Значи на ред 0, в колона 0 имам записана стойността единица. На ред 0, в колона 1 имам записана стоеността 2 и така нататък. Така интерпретирам просто какво съм написал. И дайте да вземем да направим едно тук е така наклонено N, за да ги отпечатва на нови редове и ще видим какво ще се получи. Така, готово. Значи, ето я матрицата. Тази нашата матрица. Това е първи ред, а тук малко по-надолу започва втори ред. Нали? Ние точно така си я зададохме. Ето я матрицата. Виждате ли? Окей ли сме тук? Всичко го разбрахме. Нали? Многомерни масиви, между другото, това ще е за изпита. На изпита най-вероятно. Не знам, да, вашите, на упражненията, вашите преподаватели най-вероятно ще ви забавляват с масиви. Нали? Трябва да въвеждате, може да въвеждате от конзолата, т.е. днешното упражнение е едно упражнение. Днешната лекция е твърде важна. Показва ви как да въвеждате от конзолата с скенер. Да въвеждате double, да въвеждате integer, да въвеждате string, всичко, което ви е необходимо да въвеждате. Показвам ви и матриците, нали, които евентуално, не матриците, ми масивите, които евентуално ще ви свършат някаква работа. Еми хубаво тогава, колеги. Чакай да ви на нещо друго, дали не съм си приготвил с турбата с хитрини. Тук има разни такива неща, ама няма смисъл да се занимаваме толкова от това, да завъртиш, да се завъртиш през един масив и да покажеш елементите, не е кой знае какво. Значи имате едномерни, имате и двумерни, многомерни масиви. Видяхме как им задаваме стойностите. Сега, изкушавам се още едно нещо да опитам с вас. Например, значи, айде ще кажем и така, matrix... Defined, например. И нали, тук бихте могли да кажете предварително да заложите стойностите. Integer да кажем 2 реда и 3 колони. Нали, да знаете всички начини, по които бихте могли да зададете размерността на един масив. Защото за многомерните масиви не си казахме как бихме могли да зададем размерността. Тук го направихме последният начин. Директно заложихме стойностите, нали така? А какво ако искам празен масив, многомерен? Еми ето как. Сега ако искам тримерен, какво правя? Добавям си тук скобите допълнително и става куб. После вече става четвърто измерение. Вкарвам времето, нали, пространство, време и така нататък и така нататък. Просто добавяте допълнително квадратни скоби. Окей, сме. Сега ще изкара само нули. Сега ще изкара само нули. Всичките му позиции са само нули. Навсякъде е само нули. Зависи какъв е дефолтният, каква е дефолтната стойност на съответния тип. Ако е стринг, ако е масив от стрингове, ще бъде празен стринг. Нали? Това е. На integer каква е дефолтната стойност? 0. На double каква е дефолтната стойност? 0.0. Ама стринг няма ли да е 0? Много правилен. Много правилна забележка. Много правилна забележка. Точно така, на стринг дефолтната стойност е 0. Не е празен, а е 0. Точно така. Той няма да се счупи. Много правилна забележка. Благодаря ви много, колега. Значи, дефолтната стойност на стринг е 0. Я да видим дали сме го отбелязали това нещо. Горе на стринг.
дали го имаме на string. Това е дефолтната стойност, че е null. My character, не знам си какво, string Стоян. String my string. Тук не сме записали дефолтната стойност. Дефолтната стойност е точно null. Точно така. Колегата е абсолютно прав. Дефолтната стойност на стринговете е null. Значи тая стойност ще бъде null, ако е string. Ами той null пак може да отпечата според мен, така че няма да имаме проблем. Веднага ще пробваме. Според мен няма да се счупи. Но ще пробваме. Нека да пробваме поне да е с едномерен масив. Нали? String ще му кажа аз. String my string array. И ще му кажа тук new string и например 4 или 5. Няма значение. Нали? Да кажем, че сме си подготвили един масив, в който ще запишем 5 имена. Сега тук ще се завъртим в един цикъл. И ще кажем така, и който вече има някъде дефиниран, и по-малко от my string array length. Нещо пропуснах ли? Да, сега ще го оправя това нещо, съжалявам много. My string array length. И тук ще му сложа и плюс-плюс. Значи въртя се сега през всичките елементи на масива. Въпросът е дали ще се счупи, тъй като в момента стойностите са null. Те са null, но все пак са заложени. Най-вероятно предполагам, че няма да се счупи, но нали, ще видим сега. Ще видим. Не мога да ви отговоря на този въпрос. А то заради това и се пробва. System out print line. И тук сега ще му кажем ами my string len е това нещо и ще го отпечатаме. Боже, в какви подробности влязохме на едно голямо нищо, нали? Но това е да бъдеш професионалист, така казват. Да знаеш всичко за нищо. Така, string. Добре, ти се махай вече, че не искам да ми го маркираш в жълто. Добре, айде да видим сега нашата логика каква е. Значи, правим си един масив с 5 елемента, линеен. Той ако се счупи на линеен, се счупи на многомерен, нали така? И се въртим сега в MyString Length и отпечатваме съдържанието на MyString. Сега, ако се счупи, ще се счупи след ме попита колко съм годишен. Аз ще му кажа 12 годишен и не се счупи, отпечата null. Значи няма проблем, колега. Очевадно се отпечатва, но много ви благодаря за въпроса, тъй като ето нещо, което съм пропуснал да кажа и естествено тук може да внесе смут в нашите души. Дефолтната стойност на string е null. Аз смятах тайничко с нощи, след като рендна нещата, да мина да обиколя отново чи-чиита и да ви напиша срещу типовете дефолтните стойности и размерите. Нали? Защото ние не ги написахме размерите. Но, както ви казах, в 1:30 се събуждам и гледам онова още рендва. Викам не. И пак паднах. Така, значи дефолтната стойност на string е null. Да, кажете. Само да питам за Boolean. False е дефолтната стойност. Пак ще е същото, вместо null ще пише false. Точно така. Дайте да го направим. Няма да приеме нищо, но готово. My Boolean. Ще кажем my bool array. Няма да приеме нищо на готово. Error на new. Пак ще го направя само с линеен масива, нали така? New Boolean. И ще му кажем, че Boolean. Какво бъках тук бе? Пак ли не? Boolean-а съм го написал. Boolean-а ми. Виж какви глупости ми се въртат главата. Да, и 5, например. Или пак. Абе, знаеш какво? Copy и paste е най-сигурният начин да не го объркам. Ей, така ще го сложим. И какъв ти е проблема? Boolean. Скоби няма за Boolean първия. Да, отбързане. Отбързане не съм забрал да добавя скобите. И сега пак ще завъртим тук в цикъла и ще отпечата false. Би трябвало да отпечата. А това ще го взема да го приближа горе, за да си стоят ей така заедно. И сега тук просто ще сменям my Boolean. Благодаря ви много. Точно така. Искам точно така аудитория. My Boolean. Така. Хоп. И съм в далаверата. Нали? И сега вече ще го отпечатаме. Ние работим заедно. Вие сте моите ръце и 12 и false.
Значи вече разнищихме масивите и едномерните, и двумерните, и многомерните, и n-мерните. Така, приключваме с масивите, колеги. Сега бройни системи. И така, бройни системи. Я да видя коя точка ми е на мене тук, че аз нали ви казвам, че си ги помна по един друг начин. Това седма точка ли излезе сега? Седма точка е гадно. Много ме дразни това. Трябва да взема да ги преномерирам. Ще ги взема да ги преномерирам, да ми съвпадат на мене с моите челъми. Добре. Numbering systems. Systems. Аз имам Google Doc. Това майче го имам отворен някъде. Я да проверим тук. Много ми е досадно, като пускам такива грешки. Системи за номериране, numbering systems. Абе, така ще го оставя сега. Добре. Колеги, имаме най-различни бройни системи. Позиционни и непозиционни бройни системи. Някой сеща ли се за друга, освен арабската, тази, която ние използваме, десетичната бройна система? Точно така. Римска бройна система. Каква друга имаме? Минутите и часовете в каква бройна система са? Те са в шеистична. 60 секунди са една минута. 60 минути са една, един час. А да не ви казвам за американците, там, нали... Шеистична е тая с основа 60, защото един час се изпълва, когато направиш колко? Когато направиш 60 минути. Нали така? Ми часовете също. Тя е 24-тична. Нали? Делнощ е 24 и така нататък. Това са много странни такива. А да не ти говоря пък за американците. Нали? Един фут и 3 инча съм. Нали? Там е страшна работа. И разни такива неща. Най-различни бройни системи. Сега, позиционна бройна система, римската, да се спрем на позиционните бройни системи и непозиционните. Първо да ги разграничим тия двете понятия. В позиционната бройна система, колеги, символа, който използвате за записване на някакво число, неговата тежест не се определя от позицията му в числото. Пример. Сега, ще направим следното нещо. Пиша числото 4, нали така? Айде да видим символите и да ги разгадаем. Символът е I и това е V, нали така? I и V. Ай, нека така да ги наричаме, ако искате. Значи, обърнете внимание. Символът влияе върху стойността на числото. Но, сам по себе си, неговото тегло не се определя от позицията му. Ако го преместа от тази страна I, то няма да означава 10, нали така? От тази страна I не означава 1, не означава 5. И като го премества от тази страна, числото ще стане 6, но самия символ, когато го премествате, това не означава, че вие повишавате неговата тежест при определяне на числото. Просто го поставяте отляво и отдясно, а двойката V и 1 и I определят кое е числото. Но това трябва да го запаметиш, нали така? Това е оговорено, предварително. Докато в една позиционна бройна система има значение... Дали ще напиша така или ще напиша така, нали? В една непозиционна бройна система това няма значение за теглото на цифрата, къде е позиционирана, докато тук едно означава една десетица. Ако запиша тук едно и още две нули, означава една стотица. Значи, позицията на цифрата пряко влияе върху теглото при определяне на числото. Пряко влияе върху определяне на числото. Тук ви хвърлих дълбок размисъл. Добре. Значи, тази е непозиционна бройна система. Тя е измислена от римляните. Сега, всяко число си има някакво представяне и някаква трудна, такава трудна за запомнене цикличност, която аз дори не знам, нали? Ей така, записвате сега числото 4, така записвате числото 6 и така нататък, нали? 10 пък се записва ето така, 11, доколко си спомням, се записва така, 12 и така нататък. Но обърнете внимание, тук имам да кажем две ита, нали? Тия две ита
И двете означават едно и едно. Нали? Става 10 плюс 1, 1, аз поне така съм го запомнил, става 12. Докъде съм го запомнил? Аз съм запомнил до някъде само. Запомнил съм до, да знам, до 100 даже не знам дали ги помня. Не знам даже и 100 как се отбелязва в тази бройна система. Как е? С. 100 е С, да. Така. Добре, сега продължавам да се боря за душите. Да забравим за непозиционната бройна система. Сега, ако я сравните с една позиционна бройна система, тогава ще ни стане ясно за какво става дума. Значи, римската, тази, която гледаме в момента, е непозиционна. Значи, позицията на символа няма никаква връзка с неговото тегло при определене на числото. Сега ще ви обясня за какво става дума. Колеги, в български език какво имаме? Азбука. И как правим думите? Сглобяваме ги чрез специални символи, нали така? Колко са символите? 30 символа имаме в българската азбука, в кирилицата, нали? Като комбинирате тези символи по някакъв начин, получавате една дума. Чапкате ли? Окей ли сме с това? Сега, говорих за символи, не казах просто азбуката. Колко символа имаме в десетичната бройна система, с помощта на която представяме всички числа? 10. Точно така. Символите са от 0 до 9. Нали? А числата са различни от цифрите. Аз попитах цифри. Цифрите са само от 0 до 9. Значи означава, че азбуката на числата се нарича цифри и са от 0 до 9. Значи имаме само 10 буквички в азбуката на числата. От 0 до 9. А числото, неговата стойност, се определя от това как ще наредите цифрите вътре в числото. Нали така? Ето защо се нарича позиционна. Защото ако напиша цифрата 0 и после 1, вие ще кажете това е 1, нали? Ако напиша 1 и 0, ще кажете това вече е нещо друго. Значи, видяхте ли как теглото при определене на числото, защото ние ги четем числата, ние ги четем, записани с азбуката на цифрите. Нали? Ние ги четем числата. Ти го гледаш едно число и тогава анализираш колко е това число. Ти трябва да го пресметнеш. Нали? Ти го пресмяташ. Казваш, ми това е 223, например. Ти го смяташ обаче, гледайки цифрите и тяхната позиция. Затова десетичната бройна система се нарича позиционна. Защото позицията на цифрата в числото определя нейното тегло. Колкото по-наляво е цифрата в числото, толкова по-високо е неговото тегло. Нали? Ако е на трета позиция, да кажем, или четвърта позиция, то представлява хиляди. Една двойка, като поставиш там, става 2000. Ако я изместиш надясно тази съща цифра, то тя пада нейната стойност. Теглото и пада, нали? Схванахте ли сега идеята? Това е позиционна бройна система. А римската е непозиционна. Защото където и да сложиш този символ и, нали, числото да, променя се, но самото тегло на тази, на този символ няма никакво значение. Няма значение за теглото на този символ. Теодорче? Горе-долу? Да. Горе-долу. Така, позиционна бройна система. Така. Добре. Като си говорихме за позиционната бройна система, колеги, и казахме, че работим с десетична бройна система, сега да си отговорим на въпроса коя е основата, радикс или бейс на нашата, бройна система, десетичната бройна система. Базата се нарича броя на цифрите, броя на символите, които използвате за записване на числата. В една позиционна бройна система. Радикс, база или основа на български. На английски това е base, radix, а на български се нарича основа. Основата се определя от броя на символите, в нашия случай броя на цифрите. Нали така? Числата са от 0 до 9, цифрите са от 0 до 9, извинявайте. От 0 до 9 това са цифрите. Значи основата се определя от броя на цифрите, с които представяме числата. Схванахте ли? Окей, това е основата на бройната система. Сега, след като знаем основата на бройната система, нека да си отговорим
Как създаваме числото? Добре. Накажем числото 234. Това ми хрумна, нали? Галактическия... Това е друго число, нали? Или дори, да, ако искате да вземем 402 или 230, което кажете. 234, че е по-сложно. Така. Вижте сега как ние на ум, вие това го правите автоматично, дори не се замислят. Вие не се замисляте за това. Но математически едно детенце, което не е омърсено от социалния живот на човека, нали? Това като погледни тия цифрички, да кажем, моя 5 годишен син, като го питаш, а кое е това число? Какво е това? И той вика ми, тук е някаква завранкулка, тук е едно 3, едно 4. Той е нещастният невинен компютър и той така ги възприема нещата, както виждате. Нали? Той също така ги възприема. Това е една завранкулка, а ние до толкова сме изкривени от социалното общество и от първи клас, че ни го набиват в главата, че без да се усетим, като го погледнем и викаме, това е 234. А сега да си отговорим на въпроса, как разбрахме, че е 234 и защо е позиционна бройната система, нали така? Ами, значи, всяка позиция има тегло. Тази има нулево тегло, тази има 3, тази има, а тази има, не 3, ами има 1 и тази има 2. Ето сега ще ви запиша числото на математически, нали? Вижте как се определя числото от цифрите. Значи, трябва да вземете цифрата, да умножите по основата на бройната система, повдигната на степен, защо ми пишеш евро бе неща? Повдигнато на степен, за какво си мисля, нали евро? Повдигнато на степен позицията. А позицията започва да се брои от дясно наляво. Това е нулевата позиция, това е първа позиция, това е втора позиция. Значи в момента това число се определя, неговата стойност се определя последният начин. Цифрата 2 по основата на бройната система, повдигната на степен 2, плюс 3, свалям числото, умножено по основата на бройната система, която е 10, повдигнато на степен 1, плюс 4, умножено по... Това го правите автоматично, без да се усетите. Разбирате ли? Но това правите. Колкото и да ни ви се вярва, нали? Така, правите ето това. 4 по основата на бройната система, повдигната на степен 0. А, като повдигнете нещо на 0, нали, става единица. Така е. И става какво? 2 по 100. Ето вижте как на двойката изведнъж се оказа, че теглото ѝ е голямо. Колкото по-наляво е местите, наколкото по-ляв регистър е местите, тя толкова по-силна става, защото позицията ѝ определя на коя степен ще повдигнете основата на бройната система. Теодорче? 100 плюс 3 по 3 ли? Да. По 10 плюс 4 по 1. И какво стана? Ами стана... Какво написа тук, бе? Това е 2 по 100, бе. 2 по 100 плюс 3 по 10 плюс 4 по 1. Схванахте ли? Ето как в една позиционна бройна система се определя числото, неговата стойност, стойността на числото. Това, което тези символи, тези цифри изобразяват. Ето как се определя. Значи математически. Схванахте ли? Значи, можем да дефинираме едно абстрактно понятие. Как се определя стойността в n-тична бройна система с основа n? Ами значи по много простия начин. Цифрата, умножена по основата на бройната система, подигната на позицията, на която се намира. Колкото по-наляво е цифрата, толкова по-голяма е неговата тежест. Цифрата, по-голяма е нейната тежест. На цифрата, тежестта. Има ли смисъл в това? Логика, нали? Елементарна логика. И стана, че вие числото 234 го възприемате последният начин. 30 плюс 4 е равно 234. Окей? В чиите, ако остане така, ще се сетите, нали? Окей ли сме? Сега трябва да бъркаме двоична, 16-ична, 8-ична, 3-ична и така нататък други бройни системи. Стана много криво, колеги. Добре, ама трябва да си го поговорим за това. Нали, в началото ви обещах, че така ще правим. А броенето винаги започва от 0? В информационните технологии броенето винаги започва от 0. Това ще го повторя отново. Значи, ние сме изкривени професионално и започваме да броим от 0. 0, 1, 2, 3 и така нататък. Запомнете го това и почвайте още от сега да свиквате, нали, ако се занимавате с това. Индексирането винаги започва от 0. Закон Божий. Ще да дам един пример. Имах един колега, който почваше от 1, нали, всички го анатемосвахме. Това не е така, не е правилно. Почвате от 0. Добре, така, разбрахте ли какво е позиционна и какво е непозиционна бройна система?
До някъде. Значи, гледали ли сте... Какво беше? Alien versus Predator. Нали? Не знам, аз съм гледал по-старата версия с бати Арни Шварценегер, нали? Бат Гойко. Бат Гойко. Тега, той наби извънземния и он си включи самоунищожението. Беше някакъв часовник такъв, нали? Цъкна го. И като го цъкна, започна каунтдаун, нали? Обратно броение. Обаче и обратното броение започна с тяхните цифри, които не са едно, две и така нататък, ми бяха някакви такива символчета. Никой не ни пречи да си изобретим сега, ние тук както си седим, някаква бройна система, нали? Позиционна бройна система с ей такива символи. Никой не ни пречи, нали? Ето, аз казвам, че ето това е първата цифра, това е втората цифра и това е третата цифра. И от сега нататък, колеги, ние тук с вас вече ще работим вторична бройна система, тъй като сме пилета, имаме само три пръста и ще работим с вторична бройна система и ето това са символите. Ето този първия съответства на едно. Значи ако ви напиша така, това означава една кокошка. Ако напиша така, това означава две кокошки. Ако напиша така, това означава три кокошки. Сега разбрахте ли бе? Когато го съпоставих с нашите цифри. Откъде арабите са решили, че така се пише? Ми просто така му хрумнало някой с чалма, нали? Така е решил, че едното така трябва да се пише. Две така трябва да се пише, три така трябва да се пише и така нататък. Те просто така са решили. Ние бихме могли да си изобретим наша собствена бройна система, която си има собствени символи. Разбрахте ли? Оки-токи. До тук разбираме нещата. Сега, колеги, ще ви кажа нещо. Научихме вече как се определя в една позиционна бройна система теглото на всяка от цифрите. Нали, аз ви го написах това. Теглото. Вие подсъзнателно само като видите и оп, и 234. Хиляда и не знам си колко и си правите. Не ви ли се е случвало да говорите с англоговорящи и уния викат 1500 на 1500? Нали е така? На французите па да не ви казвам как уния смятат. Немски е вещен. И там разменски е. И там ли има размен? Да. Фин фон Драйсих. Фин фон Драйсих. Да, на 35. Фин фон Драйсих. Виждате ли как дори културно сме различни и как хората различно си представят едно и също нещо? При французите е на 70. Там така и ги знаех. По едно време го бях проговорил и ги забравих. Немците ги обръщат обратно. Французите тега и така нататък. Сега, ще поставя следната дилема, колеги. Нека наистина да си изобретим една бройна система. Да си изобретим една бройна система. И аз ще ви кажа. Нали разбрахте? Сега пак ще повторя. Значи, тежестта в една позиционна бройна система, числото как се определя? Ами значи, определя се от цифрата, символа, който сме избрали, можеше да е пачия крак там, оне дето го нарисувах, нали така. На степен, основата на бройната система, основата на бройната система е колко? Основата е брой на цифрите, които използвате, брой на азбуката, брой на буквите в азбук, брой на символите. Нали така? Повдигната на степен, позицията. Ето защо е позиционна бройна система. Така. И аз сега предлагам да си изобретим някаква бройна система и по една случайност избирам да бъде двоична. Нали така? Една чиста случайност. И така, колко е основата радикс или бейс на двоичната бройна система? Колко символа имаме? 2, 0 и 1, нали? Ей, открих коя му е базата. Базата му е 2, нали така? И тогава, ако напиша някаква е такава безсмислица, хайде да определим на колко е равно това нещо, нали? Започваме сега по правилото, което ви показах. Сега напълно, съгласни ли сте, че аз без да срещна никого и да го попитам предварително, напълно рандъм да писах това число, нали? Така, този път наистина рандъм. Ами значи, започваме последният начин. Позицията тук е нулева, тук е 1, тук е 2, тук е 3, тук е 4, тук е 5, 6, 7. Така, ами значи, по правилото, 1 по 2 на степен 7 плюс... Така се определя стойността на числото, нали? По закон Божий, нали? И продължавам нататък. 0 по... Когато имаше едно напред, беше негативно число. Не, Любов, чакай сега, говорим за други неща. Да не бъркаме двата щата, нали? Много информация стара, сега и до там ще стигнем. Сега просто pure mathematics, разбирате ли? Сега не сме в компютърния свят. Аз излязах от компютърния свят в тема номер 7 при вас. Сега сме само в бройни системи и учим чиста математика, нали така? Нали сме факултет математика и информатика. Хубаво. И сега учим чиста математика. Малко само ще ви поприпълна. Аз няма много да ви досаждам с математика. Ще ви пусна си почините. Погледнах. То 12-14, ракийно време. Нали така?
Сега след малко ще научим още малко работи и ще подкараме обектно-ориентирано програмиране, после ще кажа амин и си тръгваме, нали така? Днеска няма много да стоим, защото е неделя. Стига се, трябва да починем малко. Така, а другия път сте мой пак, нали? Ще ви измъчвам с обектно-ориентирано програмиране. Не бе, ще ви разказвам приказка. Така. Теодорче, не мила. Сега сме в света на математиката. Първи клас, там учителката. Те учителките не са ни казали много работи. Аз като дойдох в университет, не, по-рано да е, като почне се занимавам с компютър, разкрих разни много неща. Знаете ли, че всъщност има само една операция? Тя е събиране. Можете абсолютно всички други операции да ги представите с събиране. Това не го знаех. Ама никой не ми го е казвал в първи клас. Ах, тази калпаза на моята учителка не ми го е казала, нали? И мога да смина изваждавите събиране. Но както и да е, това го разбрах по-късно в живота си. Иначе щях да науча по-малко неща, щях да уча само събиране. Нямаше да уча изваждане. Това го преподавам в една друга заешка дупка, нарича се компютърни архитектури, нали? Там обяснявам защо е само събиране и така да. И така да продължавам нататък сега. Колеги, дайте да определим на колко е равно това число, Теодорче. Давай сега, милинко, дай да го определим сега. Нула. По-колко? Казвай на нещастния старец. Две по колко? Две на шеста. Плюс... Чакай, че нещо сбърках тук. Съм написал една маймунка. Така, значи сега следва едно по две на пета. Плюс нула по две на четвърта. Плюс едно по две на степен трета. Чакай, че не мога да следвам. Нула, ти си толкова бърза, че просто не мога да свикна. Две на... Кое остана сега тук на втора? Плюс... Едно по две... Абе, ще пишем. Айде. Да се вижда, нали? Да се вижда. Даже и на нулева ще пишем, за да се вижда. Плюс нула по две на степен нулева е равно. Какво се случва? Аз обичам да казвам, умножаваш усилията ми по 0, нали така? Като умножи, когато и да умножиш по 0, остава 0. И сега тук, като ги почистим, Божидарче, ти ще ми помогнеш ли, Любов, сега? О, не! Не, нали това бе? Да, аба, бе, трябва да ни е гадно сега, за да ни е лесно после. Аз веднага ще отворя калкулатора, нали? Аз съм, нали беше, че щях се мъча до сега, да съм го написал 1000 пъти, ама, нали? Трябва все пак тук да ни е гадно сега. Трябва да го сметнем първо началото, после да ни е лесно. Нали? Повече, така казваше едно време старшината, повече пот в учението, по-малко кръв битката. 64 ли? Добре, колеги сега. 2 на 7 колко е? 128. Боже, как ги помна тия неща? 128. 128 ли беше? Да. Толкова е. Плюс, всяко нещо, което умножите по 0, става 0. Нали? Хич няма и да го смятам. 2 на 5 е 32 по моите сметки. После следващото е 0. Просто ме мързи да наистина. Така, 2 на 3 колко е? 8. Точно така. И остана какво друго значи? Ще остана 2 на 1 е... 2 и се получава колко? Теодорче, моля те, сметни го. 8.32, ти си младо дете. Би трябвало да може да го сметнеш. Колко е? Ще ги смятам едно по едно, да не ги объркаме тук пред драгите зрители, да се излагаме, нали? 160, 168, 170. Толкова ли? По всички сметки. Колеги, съгласни ли сме? Имаме ли консенсус, както питат в пленарната зала? Всеки да си натисне копчето и да каже, имаме ли консенсус на 180? Колега, 170. Колега, съгласен ли си? 170. Не, колега, това е му отзад. Съгласни ли сме на 170? Хубаво, съгласни сме на 170. Залагаме на 170. Залаганията приключиха. Добре, 170 и да не е верно, както и да е. Разбрахте ли къде е ключа за бараката? Сега, най-интересното нещо е, колеги, как сега да минем от десетична в двоична бройна система? После ще ви карам да пишете програма, която преобразува от десетична в двоична и после от двоична в не знам си каква и после от ентична в ентична и така нататък. Не, няма ви карам. Щях да ви накарам, ако бяхте на упражнение и щях да се базикам с вас. Ама сега няма да ви карам. Сега просто ще трябва аз да го правя. Нали така? Добре, сега. Колеги, какъв е алгоритъмът за преобразуване на цели числа в двоична бройна система? Аз ще ви го кажа какъв е. Това се отнася по принцип за абсолютно всякакви бройни системи. Значи, взимате числото, което е в десетична бройна система и започвате да го делите на основата на бройната система. Сега ще докажем
дали това, което изчислихме 170 е верно двоично такова. Нали? Как става цялата работа? Значи, взимам 170. Аз го пиша във вашия чит-шит. Дела го на 2, което е основата на бройната система. Получавам един остатък в резултат на делението. Така, 170 делено на 2 е колко? Това 85. Нали? 85. Така излиза по моите сметки. И колко е остатъка? 0, колеги. Записвам остатъка 0. Нали? Така. Сега, 85 го сваляме долу. 85 сега го делим на 2. Не знам така добре ли го виждате. Колко 85 делено на 2? 42 и 1 имаме остатък. Точно така. Помагайте ми, мога ви моля. И продължаваме нататък. 42 го сваляме долу. Делим го на 2. И получаваме колко? 21. И остатъка е колко? 0. Боже! И продължаваме нататък. Сега, 21 го делим на 2. Получаваме 10 и остатък 1. После, 10 го делим на 2 и се получава 5 и остатъка е 0. И после това 5 го делим на 2 отново. Получава се 2 и остатъка е колко? 1. Нали така, колеги? И 2, като го разделим на 2, се получава колко? 1 и остатъка е 0. И тая единица, дето ни артиса, нали? Дето остана, я пишем тук отдолу 1. И какво стана? 1, 0. Взимате сега в обратен ред числа, цифрите. Ей така, в обратен ред, колеги. И получавате числото в двоичен код, което означава 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Боже, същото число. Не е истина. Получихме ли го? Окей ли сме сега вече? Вече може да хапнем, нали? С чиста съвест. Значи, 170, първо го пресметнахме в двоична система, както беше написано, без да знаем, че е 170, нали така? Написах едно двоично число, 0,1, там 0,1, каквото ми хрумна. Между другото, тук наистина съм невинен. Избрах числото напълно случайно. И както виждате, изчислихме кое е то. И после ви показах как преобразувам числото от десетична в двоична бройна система. Значи, от двоична, първо, това е от двоична в десетична бройна система. From binary to decimal. И после, from decimal to binary. Окей, колеги, амин. Сега е време да хапнем. Нали така? И после, като се върнем, ще продължа да ви занимавам с още интересни неща. Благодаря ви много за вниманието.